хора, аз съм Билона и в днешното видео ще играем в един цял мой Minecraft сервер. Нека започваме. Скоро цяло това е първи епизод в TikTok, ще имам видео цяло, за може да се свържете и може да влезете в него, само трябва да минете някакви тестове. Сега ще си правиме като цяло тук имаме 6 човека. В момента играя с двама мои приятели, Бобър 3 и Христо. И сега като цяло ще си правим къща. Ето тук е магазина на Христо, който е в сервера. И да, като цяло сега Билона ще си построи къща. Мисля е някаква... Стойте, няма е тук. Аз имам една идеална идея за къща. Само ми трябва някакво място. Стойте, ще да си направя на лопата. Тук като цяло сме се развили малко. Ще има отделно някъде към края ще има сервер тур. Като цяло, сега нека да си направим къщичка, защото аз живея в общежитието. Идам. Така. Ето ги двамата лъхалци. Аз... Така. Сега отиваме нагоре. Тук стават малко така неща. Това е моето апартаментче, да. Имам и ракел. Между да, признам си, използвам от steamway.com някои неща. Признам си. И да, ето глави и такива неща. Сега... Покажи си пак. Така, няма. Ай, покажи се. Айде. Икета панасанина. Усета па. Абе, знаеш какво? Секунда, хора, само понякога се случат някакви драми. И да. Тук стават малко бойща, така че се пазете да не бъдете нападнати. Да, в момента ще си направим една айрон кирка. Имам 33 диаманта, но и двата тема. Тези неща са за столчета, за такива неща. Сега ни трябват ножето. Не може. Сайкнах и мой приятел. Сега къде ще поставим тази картина? Вече започнахме тежко, брат. Вече започваме с някакви картини. Също тук имаме Enchanting Table, така слагаме си вече и картина. Това е мапа. Цяло само ето в тази част сме я развили. Тук казино, моб ферма, общак. Това е общака, някакви неща, други неща, трети неща. Имаме и Machine Use, така че също имаме и бръш. Барбар бръш. Сега ще си направим една лопата. Ай, покажи се, брат. Ай, покажи се пак. Покажи се пак. Да, виждате какво става. Сега ще оцелиме моят приятел. И го оцелихме. Навън стават някакви неща. Моят приятел, на кой начерта Христо в Майнкрафт. Дай да спиш. Да, ще му напиша и в чата. Лягай. Да спиш. Така, да си знае. Сега отиваме си направим нещото. Не знам как да нареча. Преди това обаче ще ходим за малко грас. Да, ето казиното, което лично беше построено от мен. Ръкопляскания. Благодаря. Между другото говоря малко по-тихо, не знам защо, ама
Така е по-добре видео би трябвало. А като се ми отна, смисъл като цяло, спра видеото за малко и пак го пусна. Нали, паузна и unпаузна. Започва да се вика яко. Това, да. Така. Да. Добре. Ако не знаете на кой казвам добре и да, на моят приятел. Отиваме за малко газ. Също така има и Machine News. Това са машинови. Не, си имам. Ти докато се сетиш да ми кажеш, аз вече имам. Така. И ето тук ще им бъде къщата. Сега. Мъква. Заради ето това блокче. Защото хора, ако се чуете какви са ми енчантите на лъка, Power Pet, Unbreaking, Flame, Punch, Infinity. Така. 3. Не, искам 4. Така, 4. Тук 1, 2, 3. Значи тук. И сега. Между другото, няма да ви казвам за една тайна, която никой в сървъра не знае. Видите. Стои секунда. Видите. Стай на едно място за малко. Оцелихте. Хайде, потеките. Така. Правим така и така. И ето тук така. Като цяло ще ни е малко по-малка къщичката, но да. Да. Ще виж във видеото дали ще ме е това. Ще виж във видеото дали ще ме е това къщата. Да. Това ще. Искам да е малко по-малка, защото да не заемам много място. На мен не ми е и пука за конюшната. И аз ще заборя от сървъра. Ето така. Мах се. Нали казах, че няма пречи. Оп. Така, отиваме за малко. До едно място. Голямата. Ето Нюса между другото. Трябва да направи банери маши. Не трябва, ама айде. Така. Ще кажем, че нищо не сте видяли. Абсолютно нищо. Не знам. Ако не знаете това какво е, това е бизнеса ми за подреждане на честове и ти какво правиш в къщата. Нямаш право, това е моята къща. Няма, все пак е моята къща. Имам заложник, коня ти. Са, приятели.
Мога да излезна. Искам да говоря с управителя. И аз стой. 20 минути безплатно. Окей. No проблем. Айде, goodbye за 20 минути да стише таймер. Не знам. И Бобъра 3 джойна. Никой не ти е променял безплатно за 20 секунди. Айде, благодарим. Сега хора за 20 минути ще отидем в мазята ми и да го скрием там. То няма къде да влезе. Какво мога да живе? Хора, за малко ще си мира. Така. Ако си поговорихме с моя приятел. Лайте да спите, бобровци, христовци. Аз ще изпия в апартамента. Да. Лягай, ици. Айде, джойнвай сега. Да, пича, просто си играм. Сега хора, отиваме. Аз пък отидох за стъкла. Не, знаеш какво е. Ще го направя без стъкла, ще го направя с огради. И това сега. Ще направим няколко. Така. Бате, просто го изхвърли. Аз не вярвам. Ехе! Да, просто... Ей. Да, това ме жутоха, би супер много durability. Или не знам как се казва. О! Преславчо джойна. Преси джойна или... Какъв? И... Вате, гайс, моят приятел вика на Кея. Аз съм някакъв какъв. И... Стойте. Така, има още един пича в сървър. Пича искаш да играем, ама аз му писах, че искам да игра само с моите лъхаци. В момента сме 4 сървъра, това е рекордно. Ние сме... Аха, Бобъра пак лифна. Така. Бобъра пак лифна, да. Бобъра лифна. Бобъра лифна. I see you are the enemy, my enemy, you are the enemy, I see. Така. Жълто, гайс, долу в описанието ми Discord не има, затова ако искате да влезнете в сървъра, може да имате някакъв минималистичен шанс да влезнете в сървъра. Затова само ви казвам. Просто трябва да преминете няколко теста и можете да влезнете.
И сега... Не знаете ли какво? Премахвам тези неща. Ето тук горе. Само ето тук ще има. А пък ето тук ще го направя така. Както и... Ох, аз пък щех да кажа. Между другото, в този сервер сме без никакви команди. О, почти сме. Да, освен за декорациите. Тия, сещате си. Сега. I see who you are. You are enemy. My enemy. Така. Сега чуме за няколко торча. Между другото, ако ви харесва това, ви можете да ударите един лайк, така. Чао. Не. Така, нищо не сте видяли. Върнахме всичко, абсолютно всичко. Абсолютно всичко. Нищо. Просто върнах абсолютно всичко, което взех. Така. Така, абсолютно всичко. Да сложа. Сега вземаме един... Не, вземаме два колчета. Вземаме две пръчки. Ау. Всъщност. Така. Не знам за какво ще са ни 12 такова, но да имаме. Не знаете, така е казано. Колкото повече, толкова повече. Така е. Ти си много... Така. 2. Колко? Моя приятел вика 12 или 12 така, колко ясно. Аз съм някакво декол. Ау, си също къщата ми се получава окей. Като за малка бейсик къща. I see who you are. Да. Не. О, това негове Бобо. Имаше ли някакви диаманти в твоята къща? Окей, стой, че аз дропнах някакви диаманти в твоята къща. Бързо да ги взема, защото това са напреси. Така, хора, не използваме абсолютно никакви телепортове. Абсолютно, буквално никакви телепортове. Ще му дадем и подарък. Не му... добре. Без да искам. Окей. Така, тук съм. Трябваше да стана криече с малко. Да оправя едни неща с един мой приятел. Така. Само леко убиване на креатив, така. Сега, драги дами и господа, мисля, че това ще ни е моята къща. Това ще ни е нашата къща, по-скоро. Сега... Малко къща, но все пак нищо. Нали каза, че не можеш да играеш вече? Какво стана? Аха. Гайс, не играйте с хора, които казват хора не ме играе чао. И после 3 секунди по-късно. Хора, здравейте. Аз не играя с такива хора. Аха. Така, колко блока е? 4. 1, 2, 3, 4. Няма междуто нищо по-хубаво
Майнкрафт дъжда. Добре. Сега. Какво искаш, бе, брат? Така, секунда. Нещо. Добре. Ще килна с команда, защото ти ми идваш в моята къща без позволение. Ти нямаш право да ми влежа в къщата. Добре, ще видим тази работа. Аз ти казах, че не те искаме в сървъра, ама, защото ти само искаш да биеш хора, ама. Явно при теб ще върчат киквания. Гай. Окей, ливкай. Сега, мислех си, гайс, че е малко по-голяма планината, но нищо. Ням пауза. Малко пауза да направим на нашия приятел апартамент в Бещака. Така, хора, някъде след половин час или не знам колко, изкарах си един диамант, направих там апартаментчето и сега продължаваме и се сетих, че трябва да ходя до моята къща за чери дърво. Така, сега трябва да научим ейто ни дървото. Така, хора, започваме с ръце и крака и трябва да ходим да си направим една лопата. С ръце, крака, палци, ножове и не знам какво вече, започваме да си правим къщата. Тук ще ни е таван, ако не знаете за какво е това. Това ще ни е таванчето. И на тази стена там ще са ни изложени няколко... Като цяло на там ще има бая неща, ще има вилиджери, ферми. Сега трябва да поправим само... Само като цяло ще трябва да... Между другото къщата ми отвънка, речите готина. Само ето тук вътре ще трябва да правя една стена и врата. И все едно да не се личи. Да. Моя е първия. Малко не мисля, че ще ни стигне дървото, затова ще ходя някъде до далечни места. Значи до магазина. Ще ходя до далечни места, до магазина. Ще трябва да се престраша и да дам първия ми диамант по-скоро. Да. Сега започваме като цяло да билдваме тази къща. Ох, знаете ли какво бе това? При това ще вземе нашия дърт, с който сега можем да скачим тук
И можем да направим ето така. Все едно нищо няма. Аха, пича го викат. Някаквото. It's fantastic. Jag got those money. It is never love. Да, мисля, ето толкова стига. Сега правим така, така. Естествено, че няма стена. Затова отиваме до магазинчето. Опа. Така. Няма да стане. Между Бог си оправи апартамент. Така, ще ми трябва буквално един диамант. Опа. Бат! Не прави си го. Вече няма Посейдон. Ако не знаете за какво говорим, бяхме пранкнали един наш приятел. Valhalla 3. Принцип е Българа 3. Ето. Не, брат. Така. Също сме 302 ден. Let's go, guys. 302 ден. Ми ще трябва вечера. Така, хора, мисля това да е от видеото. Надявам се е харесал. Ако така, лайк, subscribe и като цяло мисля, че втора част ще кача, не знам кога. И да, чао!